грамоти за спомен. Хип-хоп, един срещу един. Първо място е екзарката Поп н' Рол. И екзарката знае, че трябва да остане тук. Първо място Крил vs. Крил. Поп н' Рол, Sick Division. Благодаря ви много от името на организаторите. Наистина вече стана доста късно, всички сте изморени. Беше изключително приятно, надявам се вие сте забавлявали с нас. От името на спортен клуб Самодива ви пожелавам приятна вечер. Който иска да заповяда в клуб кафе, бар, на улица Гладостон 1 с не кой да е, а добре Ков, човека с музиката днес. Аз съм Джокта, много ви благодаря. Всичко хубаво. Чао!